Здравей, Цвети! Какво е за теб поредното предизвикателство да застанеш пред обектива като професионален модел? Това е нещо интересно за мен, действително интересно предизвикателство. Не ми се случва много често от време на време, но аз като един почитател на модата винаги приемам тези ангажименти така с ентусиазъм и винаги ми е интересно да видя резултат след това, как се е получил. Има и така напрежение, емоция, много по-различно ли от това да си на корта? Определено е много по-различно. Мисля, че няма нищо общо в двете неща, но пак казвам, приятно е, особено за жените. Всеки обича да се види с хубава прическа, с хубав грим, с хубави дизайнерски тоалети, така че е интересно. В случая и диаманти. Какво е да участваш именно като лице на тази кампания за теб? Защо го прием? Това е един интересен ангажимент, който поемам от една страна, защото в тези несигурни времена все пак хората нямат вече доверие на банки и такива институции. Диамантите са една добра инвестиция определено. От друга страна ни предстои един интересен проект заедно. Ще бъде организиран благотворителен търг, на който ще бъдат подавани бижута, които заедно ще, нали, ще измислим и ще им дадем дизайна. И съответно средствата ще бъдат предоставени за благотворителност. Жените обичат диамантите, предполагам и ти. Определено не мога да скрия, че са красиви, определено. Но аз лично не притежавам кой знае колко такива диаманти, но определено красат всяко женско лице. Хубаво човек да има по едно такова бижу. Винаги ми е било странно, гледала съм те и когато играеш, имаш маникюр. Как успяваш да го поддържаш, имайки предвид, че сигурно ти пречи? Не, определено въобще не ми пречи. Той е дълъг, но не кой знае колко. Аз харесвам да си поддържам външния вид като цяло и маникюрът е така, един добър аксесуар за всяка жена. И общо взето много обичам да има нещо красиво, към което да погледна всеки един момент, така че маникюрът е много, много приятно да е добре оформен, да е с интересен лак и така нататък. Средата на август ти предстои турнир. Подготвяш ли се активно? Залагаш ли нещо? Предстоят ми всъщност три турнира. В Америка, преди последния за годината голям шлем US Open. Разбира се, отивайки на всеки турнир, се надявам на добър резултат. Мисля, че в момента се намирам в добра форма, така че наистина смятам, че мога да играя добре там и ще направя всичко възможно да се върна доволна. Дано, желам ти го сърце. А успяваш ли лесно да се отървеш от неприятните емоции, когато загубиш? Понякога да, понякога не. Зависи от матча. Никой спортист не обича да губи. Това е факт. Но е неизбежно. За съжаление, това е неизбежно. Особено в тениса с толкова много турнири, с толкова много матчове. Шансът да загубиш е така, доста голям. Но вече с годините успях да си създам начин, по който да не ги приемам толкова навътре загубите, да успявам да взимам най-доброто, което мога от тях и да ги забравям. Кой е твой най-добър стимулант да се подготвиш и да бъдеш много добра? Желанието за успех, може би. Желанието за това след години, като се обърна назад, да има нещо, което така ще ми топли душата. Също така подкрепата на моите близки, на семейството ми, на моят приятел, въобще на всички мои приятели. Общо взето аз съм така домошар човек, обичам си да, къщата, обичам си дома, града, държавата и винаги съм много щастлива, когато съм си тук. Значи
сега си заредена и си готова за много победи. Да, събрахме ми се 2-3 седмици тук. Успях така горе-долу леко да си починя, да сме на обстановката. Бях на море за 3 дена и общо взето мога да кажа, че съм си събрала силите и гледам напред към следващите турнири. Какво си пожелаваш? Пожелавам си успех, пожелавам си да съм жива и здрава, да отида да си върна и по възможност да е с добър резултат. Желавам ти го от сърце и последно, коя е следващата ти мечта, защото съм сигурна, че имаш доста. Определено имам доста мечти и идеи, но така на най-преден план е може би реализирането на собствен тенис клуб в моят роден град. В момента цялото ми семейство и аз работим по този въпрос. Нещата за сега вървят добре и живи и здрави. Може би до година ще отворим врати.